Така, това е гласът на Петрич. Аз съм Радостин Любенов. Включваме от София журналистът Любчо Нешков, който е бил задържан при пътуването си до мястото, където загива Гоце Делчев, несъществуващо вече село Баница, на около 20 км от гръцкия град Серес. Повече за този, бих казал, скандален казус ще ни разкаже той сега. Добър вечер, господин Нешков. Чувате ли ни? Да, добър вечер на всички. Чуваме се. Така, благодаря ви за жеста да се включите в регионалната медия, телевизия БАЦ. Ако не се лъжа, вие сте и шеф на една от най-достоверните софийски агенции БГНС, новинарски. Точно така. Не бъркам. На Националната информационна агенция БГНС. Как така се случи един от знаковите български журналисти да бъде арестуван в една европейска страна, каквато има претенцията да бъде Гърция? И аз ще ви разкажа какво се случи и всеки от един от вашите зрители ще може сам да си направи заключенията за какво поведение, какво отношение става въпрос от страна на властите в съседна Гърция. Че бяхме заедно с свещеник Филип и известния български журналист, 81 годишния Иван Николов, който е публицист и директор на издателство Свети Климент Охридски. На 4 май всички заедно ние потеглихме и пристигнахме в село Баница, както самите вие отбелязахте, това е не съществуващо. Село Баница не съществува, там стърчи само камбанарията от храма Свети Димитър, край който преди 115 години загива легендарната личност, би казал един от най-големите европейски революционери Гоце Делчев на 4 май 1903 година. Всички и тримата ние желаехме да запалим една свещ и да помолчим на мястото, където той дава живота си за свободата и за освобождението по това време на Македония от турско робство. В момента, когато спряхме, отново подчертавам, ако човек не знае къде се намира камбанерията и остатъци до алтара, алтара има се предвид, че това е не повече от 2-3 квадрата, които са останали, и няма как да ги видите, защото ако камбанерията се забелязва от стълба от среща, остатъците от алтара са невидими. Те се обрасли в храсти, в дървета, в стени, които вече са порудени, са на практика се унищожили всичко. Спряхме до алтара, слязахме надолу, това е нещо като дере. И в момента, когато отец започва да се кръсти, чухме как се говори на висок глас и се тряска върти. Върнах се обратно пред колата. Ни имаше вече двама гръцки полицаи, един е с маскировъчни дрехи, които предаваха по телефона регистрационния номер. И веднага ни попитаха откъде сме, дали сме наистина от България, защото наистина регистрационния номер нищо не може да подскаже кой човек откъде е. Да. И ни поискаха личните документи. Това нещо, на това място, сега това, което ще ви разкажа, продължи около час и половина. Едни същи въпроси, защо сме тук, защо на това място, с какво тази църква е интересна, с какво Баница ни привлича, защо точно на 4 май сме тук, и това непрекъснато се повтаряше. Час и половина ви разиграват. Точно така. Взимат един път документите, връщат ги, говорят си по радиостанциите, отново ни връщат документите. В един момент трябва да признаем, че двамата и особено единия не се чувстваше нито комфортно, нито достойно. Че му е неприятно цялата тази история. Аз в един момент му казах, добре, ако ние бяхме сирийски бежанци, иммигранти, как щяхте да се отнесете към нас? И той е наистина вече в час и половина разговор, защото ние с нищо не сме предизвикали каквото и да е нарушение. Не сме нарушавали нито правилника за движение, нито законите, нито конституцията, каквото и да е. Да. В един момент той каза, вижте, със сигурност щяхте да минете по-лесно, ако бяхте сирийски бежанци. Така, за час и половина дойде шефа на полицията от Серец. Опита се малко така по стадинистки на действа, смисъл да демонстрира някаква власт и някаква
надмощие поиска документите отново и каза, че ще ни води в районното полицейско управление. Да, на град Серец, който е на 20 км. Отново зададе въпроса, защо сме тук, защо на тази дата, да не повтарам. Нали? Означава ли това, че те са ви следели от още като сте минали границата? Не мога да ви кажа дали от самата граница, дали на самата граница има някакви директиви, но ясно, значи това и евродепутат Андрей Ковачев от Русита има написа, че има такава директива, такава заповед около тази дата, Серец и околната си, по-специално село Баница, има специален режим. Т.е. всичко се следи, всичко се проверява. И на практика всеки, който се опитва да запази една свещ или да си поклони или да си припомни за това, което се е случило там, бива турмозен, малтретиран и така нататък. Значи вижте, тази забрана има само една единствена цел. Да се забрави какво се е случило, кой е живял, кой е загинал, за какво се е борил. Тоест, както в момента не е останал камък върху камък, от къщите, от храмовете, от домовете на тези стотици хора, които са живели в Баница, да не остане една буква, един спомен за тях, сред нашите съвременици и поколенията, които идват. Точно това е целта на тази забрана. След като не взеха документите и потекнихме към град Серец, аз вече реших, че трябва да се да поискаме съдействието на българската държава и се обадих на нашия консул в град Солун, Вити Санчев, който в първия момент шеговито ми каза, стига да сега, нали, са ги задържали. Нали, не казвам, наистина сме задържани, в момента се движим към полицейското управление без документ, нали, което само по себе си си е нарушение. Още веднъж ме попита дали това наистина е така. И той човек не може да повярва. Абсолютно. В смисъл, да не използвам така шеговитите изрази, които той използва. Не ни стига, да, айде сега и така нататък. И това се случи между другото в деня, когато имаш министерска среща в Соло. Ми каза да проявя нали, още малко търпение. Вече когато пристигнахме в полицейското управление, още двама души, т.е. вече шестима полицаи за цялата тази случка бяха ангажирани. Последните двама отново се опитаха нали, да ни задават тези въпроси. Нито един от нас, от тримата, от всички тримата отказахме да седнем в офисите, канцелариите, където ги вкараха. В това момент се обади Писанчев и ни попита дали вече сме освободени. Казахме, че не. И само след една-две минути директора на полицията тръгна да ни връща документите и да ни изпраща до тротуара на полицейското управление с пожелание за добър път. И те пък не пропуснат и ни попита къде ще ходим, на което аз му отвърнах, като се отидам пред църквата да посетя, на което той се намърши и се обърна гръб и се прибра. И се прибра. Тук не става въпрос, отново казвам, за инцидент с Любчо или с Иван Николов или с Отец Филип. Става въпрос за инцидент с цел всеки един от нас да забрави какво се е случило. Ма той, господин Нешков, май им се получават тия неща. Не, аз смятам, че Гърция прояви айде, ще използвам меката форма невъзпитано поведение, нямащо нищо общо с времената, в който живее и с това, което трябва да изграждаме. Аз ако не се лъжа, Петрич е побратимен град със Серец. Да, значи това, което тук нататък бих желал да направя, защото официалното им обяснение е проверка на документи. Нали разбирате? Първо, ако имаше нарушение, бъдете сигурни, те свалят номерата на колите. Знаете как тормозят нашите съграждани за елементарни нарушения. Не административно, не финансово, не знам какво наказание ще да ни направят. Ние не получихме дори документ, че е имало такава проверка. Това от една страна. Второ, за
това е тази паспортна проверка и проверка на личните документи, която ви разкарва на 20-30 км от мястото, където е станала проверка. Вие знаете, в най-засъмтеното френско, английско, британско, немско село да ви спрат, ако има нарушение, дори да ви вземат колата с паяк, плащат и глобата и след 5 минути вие сте забравили какво се е случило. Тук става въпрос за нещо съвсем друго, което няма наистина абсолютно нищо общо с европейските ценности. И ако Гърция наистина е проявила грешката с тази проява, ми дайте да поправим тази грешка, да възстановим поне храма. Да. Значи изводите от този скандален казус е, че отношенията между Гърция и България все още властва миналото. Ами да, вижте, трябва да посочим едно нещо, че все пак България е единствената страна, с която Гърция в момента няма проблем. Открито. Защото Гърция има проблеми с Турция, Гърция има проблеми с Кипър, Гърция има проблеми с Македония. Вижте какво прави на една малка Македония. Блокади, ембарго, санкции и така нататък. С Албания в момента имат проблеми с започват преговори за морската граница. Тоест, има една държава, с която има нормални взаимоотношения и те искат и това нещо да направят. Наистина очаквам властите в Атина да погледнат календара на стената или на часовника или на GSM, независимо какво устройство използват, да ни аналогово и цифрово и да разберат, че наистина ние живеем през месец май 2018 година. Да, финално изречение. Надявам се да това да е било едно тъпо недоразумение. Финално изречение, положителните знаци, които идват от Македония, сближаването на между Македония и България, оправянето и нормализирането, така да се изразя, на отношенията между България и Македония. Вижте, аз съм абсолютно убеден. България и Македония изграждат новата инфраструктура на Балканите. Това са единствените държави, които в момента нямат никакви проблеми. И всичко, което искат да направят, е да разбутат тези граници, тези бариери, тази омраза, която е в услуга на чужди държави и чужди интереси, която е насаждана остатък границата и от Беласица и от Косово. Тоест, ние за една година доказваме, че наистина сме искрени и в София, и в Скопие. Да. Добре, благодаря ви за жеста, че се включихте в местната телевизия. Хубава вечер ви желая. Бъдете здрави вие и вашите зрители. Да, и да ви търсиме по хубави поводи. Амин, дай Боже. Да. Хубава вечер. Така, надявам се.